Какви са плановете, бъдещите инвестиционни, ако можете да говорите за такива? Има ли проекти, които се предвиждат от към венцове в България, държавни? Или това, което предстои, промени вашите планове? Виждате ли една промяна в тази дългосрочно, това, което може да споделите, разбира се, стратегия по отношение на венцовете? Основното, към което НЕК сега се стреми, да поддържа в изправност съществуващото, защото, както и господин Иванов отбеляза, ние в България много обичаме да строим, обаче бразим да поддържаме. Това трябва да си го кажем категорично. Много обичаме да дойде големия пожар, да се възпламени всичко и изведнъж всичко, айде сега ще сменим всичко до откат, до последната тръба и всичко ще е наред и после пак ще чакаме следващия такъв цикъл. Така наречената автономна поддръжка е задължителна за всякакъв тип съоръжения и системи в България. Колкото по-добре се прилага тя и колкото по-прецизна е, толкова повече се удължава живота на дадено съоръжение и се намаляват съответно загубите и то работи по-ефективно. Така че аз тук се изкушавам, когато говорим за ВиК, да споменем принципа на Парето. Аз съм убеден, че в повечето ВиК дружества 80% от загубите им се дължат на едва 20% от течовете им. И ако ние концентрираме работа върху тези течове и ги отстраним, картината ще стане доста по-различна.